23-годишният казанлъчанин Димо Стефанов е собственик на ферма за калифорнийски червеи, която се намира в казанлъшкото село Хаджи Димитрово. Димо произвежда екологичен тор, с който може да се подхранват всички земеделски култури, особено зеленчуковите. Създал е база за отглеждане и производство на всякакви растения. Но най-важното е, че е натрупал огромни знания за взаимовръзките на природата с земеделието и как то да се развива в синхрон с околната среда. Ето ги нашите приятели, калифорнийските червеи, които работят тук. Те преработват тура в много ценен материал, наречен биохумус. Отнема около половин година, за да могат червеите да преработят тура в биохумус. Покривам ги, за да не им пречи слънцето да работят и да задържа влагата по-дълго време. И след половин година имаме този продукт. Наречен още черното злато. Това е биотор, който подобрява растежа на всички растения и в същото време е много важна съставка от почвата. Това е субстрата, който носи плодородие в почвата. Изследванията доказват, че 10% от биохумуса, добавен в почвата, допринасят за 30% по-добър приръст при доматите. В същото време, в сравнение с химическото торене, с изкуствени торове, подобрява растежа с 10% спрямо химическото торене, а в същото време с биохумуса получаваме екологично чиста продукция, която е истинска и много вкусна. Идеята му за направата на такава ферма възниква преди 7 години, а от 3 години Димо е превърнал хобито си в доходоносен бизнес. Димо, разкажи ни откъде възникна идеята за създаване на ферма с калифорнийски червеи и трудно ли да се направи едно такова нещо в България? Значи идеята ми възникна около преди 7 години. Започнах с една малка кутийка, която ни беше изпратена от приятели в София. И в къщи, в един метален леген, започнах да ги отглеждам и наблюдавам. И ми беше много интересно. Хареса ми. И преди 2-3 години започнах този проект в голям мащаб, който допринася за да се оползотворява отпадъка от фермите, най-вече оборския тор, защото той в един момент става проблем. Замърсява подпочвените води. В същото време, когато турим с оборски тор, внасяме много плевели и нитрати. Докато след като се преработи от червените червеи, веднага намаляме семената на плевелите, вдигаме качеството на тура около 10 пъти и добиваме екологично чиста продукция. А с какво тази тора е по-добра от изкуствената, например? Самата и цена по-висока ли е? Да речем, че като цена е 3 пъти по-скъпа, но дори и 10 пъти по-скъпа да бъде, си заслужава, защото при всяко едно торене с биохумус ние подобряваме почвата и всяко следващо изгражда почвата по-плодородна. Докато ако използваме изкуствени торове, убиваме всички организми, внасяме голямо количество азот, фосфор и калий наведнъж, което прави растението податливо на болести и вредители. Получаваме някакъв плод, но той е изкуствен, докато в биохумуса всичките хранителни вещества са много балансирани. Даже да сложим 100% биохумус в нашата почва,
растението няма да изгори. Има една златна среда, някъде около 30% биохумус, който като вложим в растението, в почвата на растението, получаваме най-добри резултати. А мислиш ли, че това занимание с тази ферма е една добра алтернатива за казанлъчани и въобще за българи, които примерно мислят, че няма достатъчно възможности в малкия град и отиват в големите градове, като например столицата и Пловдив, за да търсят там по-големи възможности за развитие? Да, аз не мога да си представя да работя в офис, в някаква затворена кутийка. Намерих един вид моето призвание тук, да работя с почвата, да създавам нещо ценно, не само за производство на зеленчуци и плодове, но и както на стайни растения, на любимите цветя. И мисля, че този модел е решение на локално ниво. Работя с няколко ферми в района, от тях се снабдявам с тор, също така слама, изгнила, която по принцип те нищо чудно да я запалят, за да се отърват от нея. За мен е ценна, защото я използвам за мулчиране. Така покривам тура и червеите, за да задържа влага и да работят по-ефективно. Но идеята е, че този модел може да се разпространи в цяла България на общинско ниво. Във всяка една община минимум да има по една ферма, която да оползотворява отпадъците от кравеферма и всякакви такива животновъдни обекти и да произвежда ценен биохумус, който да се разпространява на местните производители на зеленчуци и плодове. Освен с производство на биохумус, Димо се занимава и с създаване на течна тор, която лекува много болести по растенията и облагородява реколтата. Димо, можеш ли да ни разкажеш за тази течна тор, която също така произвеждаш? Биохумусът също е много ценен като средство за направа на течен тор. Значи, начинът за получаване на течен тор е добавяме към 10% биохумус, вода. Престоява този разтвор около 2 дни. И важен фактор е в сместа да бъде обогатена с кислород. За тази цел пускаме една машинка за аквариум. И в същото време получаваме един разтвор много богат на микроорганизми. С него може да лекуваме много болести, мани, защото когато пръскаме с тези микроорганизми върху растенията, те се справят, възвръщат баланса на растението. И всеки може да си го произвежда в къщи, не е нещо високотехнологично, но ефектът е осезаем. Младият казанлъчанин е категоричен, че в производството на биохумус има бъдеще и това е правилният екологичен начин, по който трябва да се отглежда реколтата и с който трябва да се работи в селското стопанство занапред. Мисли глобално и действай локално.